Тази държава по-скоро ще се самофалира, но ще бъде домакин. Преди да видим колко е откачена, искам да ви разкажа как 5 от вас могат да прекарат цял ден с мен и то на разходка до интересна дестинация. Скъпи приятели, обявявам инициативата "Пътувай с мен". За да участвате, просто трябва да си направите селфи с новата ми книга "50 невероятни места в България" на 5 от локациите в нея. Пускате ми снимките на мейла и вече сте в томболата. На пролет ще избера 5 от вас и ще ви заведа на целодневно приключение с мен. Линк към книгата, както и пълните условия на играта, ще откриете в описанието. А сега, нека започне епизода. Световното първенство по футбол наближава и Катар ще е първата арабска държава домакин на Мондиала. Крачка напред в мисленето на хората ли е това и какви тайни всъщност крие Катар? Останете до края, за да разберете. Дайте набързо един коментар долу, коя да е следващата държава за епизод на 50 факт. Тази, която се повтаря най-много, става на видео. Тук ще е сложно. Ето идва. Уол ал-ани хел ант мустеадун леделика. И сега гледаш алгоритъма ме смята за някакъв терорист и ей фебрато. Дайте сега първо, приятели, да видим къде по дяволите на земното кълбо се намира Катар. Наблюдавайте анимацията до мен, за да се ориентирате. Катар е полуостров и емирство в Близкия изток, граничащо с Саудитска Арабия и е на 400 км от Дубай по море. Площта ѝ е само 11 400 квадратни километра, т.е. точно 1/10 от България. Но през последните години населението ѝ нараства и вече гони 3 милиона души. Местното коренно население обаче са едва 300 000 души. Всичко останало са чужденци. Изчисленията сочат, че цели 95% от работната ръка в държавата е изградена от имигранти. Тоест, те привличат външни хора, които да движат икономиката им. Също като Дубай. И точно поради тази причина, между другото, Катар е известна като Дубай 2.0. Общото между България и Катар е, и да, тук ще се очудите, но имаме една обща черта, и тя е, че и двете държави са били под османско владичество. При тях обаче е било само 20 на години. Не като при нас 500, но пак се брои. В наши дни Катар е абсолютна монархия под ръководството на семейство Алтани. От 2003 година насам тя трябваше да е конституционна монархия, ама цялата власт с много малки изключения е съсредоточена в техния емир, или казва по-просто шейх. Катар е втората най-плоска държава и втората най-ниско разположена държава в целия свят. Средната ѝ надморска височина е едва 20 на метра, а най-високият им връх е могилка с височина от 175 метра. Знам, че по-любопитните от вас ще се запитат, добре да Катар е втората, но коя е първата държава по тези показатели? И това, скъпи приятели, са Малдивите. С 1 метър средна надморска височина. Знамето на Катар на пръв поглед е някакво семпло и странно. Бяло с лилавеещо червено, тип бордо, и преливането между тях е така остро назъбено. В него обаче си има доста символика. Първо, 9 зъба показват, че са 9-то емирство от Персийския залив. Второ, странният лилавеещ цвят идва от факта, че катарците са първите в света, които правят лилав цвят от мекотели на остров Кор още през 2 век преди новата ера. Отделно, знамето им е единственото в света, което е 2 пъти по-широко, отколкото високо. Тъй като територията ѝ е суха и камениста пустиня и няма абсолютно никакви гори, 90% от населението живее в столицата Доха, а останалите 10 са пръснати на още 2-3 града край морето. Катар се води за най-урбанизираната държава в целия свят. Там просто няма села. Я сега за малко се вгледайте в кадрите до мен. Това, скъпи приятели, е столицата им Доха. И наистина изглежда като град от бъдещето. Населението ѝ е 2,6 милиона души и се води като новата перла на Близкия изток. Небостъргачите им са по-високи от най-високия им хълм. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала.
И не забравяйте да изпредащате една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Благодаря ви! Най-интересната сграда е Доха Тауър, или позната още като Бурж Доха, която всъщност няма централно носеща колона. Цялата 46-етажна конструкция се носи от външен скелет, направен от диагонални стоманобетонни колони. Така, между другото, цялата площ на етажите вътре може да се използва спокойно. Най-грандиозният мегапроект обаче са Катара Тауърс, които са построени специално за световното. Там те са направили първият 6-звезден хотел в света, нали така да съпернича с Дубай. Но, скъпи приятели, все още такава категория в хотелерството няма, всичко си е прост маркетинг. В Катар съотношението между мъже и жени е 3:1. Тоест на една жена се падат по 3 мъжа. Това е така заради огромният брой чужди работници, които са предимно мъже. Катар е ислямска държава, както са повечето в региона. И там уикендите са петък и събота. Новата работна седмица стартира рано сутринта в неделя. Алкохолът, както се сещате, е строго забранен. Но чужденците все пак могат да си пинат по чашка в бара на хотела, след като обаче представят чуждестранен паспорт на бармана. Сега покрай световното направо не знам как ще се оправят с всички чужденци и алкохола, но сигурно ще измислят някои облегчения. Гледайте за каква държава става въпрос, каква столица, небостъргачи, всичко лъщи, световното ще е там. Откъде пари за всичко това, бе? На тая ню-ню държава? Ами, катарска ви приятели са собственици на третият най-голям залеж на петрол, както и на много природен газ, които страната успешно си продава. Те финансират почти цялата икономика на тази държава. Катар, между другото, държи рекорда за най-дълбок сондаж за нефт от петролна платформа в морето. Те са пробили цели 12 км и 300 метра в земната кора, за да извличат черното злато. Капацитетът на само тази платформа е 300 000 барела на ден. По актуалната цена за един барел може сами да си сметнете какви пари правят. Сигурно се сетихте, че тъй като са толкова богати на нефт, цените на горивата по бензиностанциите ще са ефтини. Горе-долу. Те плащат по 1 лев за литър 9,5. В момента най-скъпото гориво е в Хонг-Конг, където горките плащат по 6 лева за литър 9,5. Катар е 9-та най-богата държава в света според брутния вътрешен продукт на глава от населението. 82 000 долара. Само за перспектива, в България е 12 000 долара, което ни поставя на 88 място в света. Хубавото е, че в Катар няма данъци върху доходите, нито пък има ДДС върху стоките, което я прави също уникална за света. Говори се обаче, че след световното ще има някаква финансова реформа и ще наложат 5% ДДС на стоките, защото явно доста са се ухарчили. Ако вие обаче не искате да се ухарчвате постоянно, може да използвате промокодовете за отстъпка за OZON.BG и ARDES. Въвеждайки ги всеки път, освен отстъпката, ще помогнете много на канала, за което ви благодаря. Здравеопазването и средното образование в Катар са напълно безплатни. Валутата им, между другото, е катарски реал и един от тези в момента се равнява на около 55 стотинки. Катар се оказва една от най-безопасните за туризъм държави в света. Първо, там изцяло липсва организирана престъпност, а индивидуалните престъпления са ограничени до дребни кражби по супермаркетите. Най-големият замърсител с въглероден диоксид на глава от населението в света, скъпи приятели, е Катар. Цели 37 тона на човек. За сравнение, България е на 59-то място по този показател с 7 тона на човек. Въпреки всички печки на твърдо гориво. Явно да си петролен гигант с толкова малко население, все пак дава някакво отражение на света и то, за съжаление, негативно. В Катар е разположена най-голямата американска военна база в региона. Нейното име е Ал-Удеид и постоянният военен персонал там е 11 000 души. Знаехте ли, че в армията на Катар все още има ездачи на камили? Катарците, между другото, поддържат военен персонал от около 60 000 души, което изобщо не е малко за държава от тези размери. В Катар, между другото, е разположена и телевизията Ал Джазира, която насърчава демокрацията из арабските държави.
Буквално Ал Джазира означава полуостров, какъвто е Катар. Така, стигнахме до средата. Давайте сега по един поощрителен палец нагоре на видеото и да продължаваме, че фактите за световното идат. И са направо... Според законите в Катар, ако искаш да работиш в тяхната държава, компанията, която те е наела, трябва да ти поеме всичко. Виза, пътни, настаняване, храна, заплата, осигуровки, всичко. Уловката обаче е, че развалянето на трудовите отношения е изключително сложно. С една дума, трябва да си изпълниш договора, който си подписал. Не може така да си пуснеш предизвестието и след един месец... В Катар, между другото, са доста по-либерални спрямо жените от останалите страни в региона. Там дамите, освен че могат да гласуват, вече могат да шофират и дори да притежават автомобил. Катарските авиолинии на няколко пъти са гласувани като най-добрите в света. На летището им, наречено Хамад, ще ви посрещне гигантско плюшено мече с размери от 7 метра. То обаче се явява като арт-проект, закупен от кралското семейство на цена от 7 милиона долара. Аз просто си мислих, че е някакво обикновено плюшено мече. Националното ястие на Катар е махбус и реално представлява ориз, готвен с екзотични подправки и месо. Може да е пилешко, телешко, дори и морски дарове, но не и свинско. Напоследък в България се правят страшно много велоалеи. Това е нещо хубаво, пък и усвояват хората европейски средства. Както да е. Най-дългата, непрекъсната велоалея в целия свят се намира в Доха. 33 км е. Тя има подлези, тунели, надземни, подземни участъци, както и 100 пейки по цялата й дължина. Е така за отмора. Айде, добре, знам, че сте нетърпеливи. Стигаме до фактите и за световното първенство по футбол през 2022 година, което, както вече казах, се намира в първата арабска държава домакин – Катар. Тя, между другото, държи и друг рекорд. Най-малката самостоятелна държава домакин. До момента Катар е инвестирала 220 милиарда долара в световното първенство. Те строят изцяло нови стадиони, изцяло нова инфраструктура и направо невиждани неща. Смята се, че през последните години са привлекли 500 000 работници, които да работят изцяло по тези проекти. 500 000, колкото Пловдив. За тези пари, скъпи приятели, те не строят само стадиони, ами цял един нов град, който е долепен до Доха и носи името Лусаил. Именно там ще са съсредоточени повечето посетители на държавата за световното първенство. За логистиката и транспорта ще се грижи изцяло новопостроеното метро на Доха, което е с капацитет от 1 милион души на ден. 4 линии с обща дължина от 300 км и над 100 метростанции по тях. А пък мотрисите им са изцяло автономни и са задвижвани от изкуствен интелект. Няма шофьори. Само главният им стадион е струвал около 1 милиард долара и носи името Лусаил, както и града, и е с капацитет от 80 000 седящи места. Завършиха го едва месец преди началото на световното. Там обаче ще се играе и финалът му. Финансовите оценки обаче сочат, че Катар ще си върне едва 20 милиарда долара или около 10% от инвестицията за този месец на световното там. Те ще са на загуба с около 200 милиарда долара, но спокойно. Направили са си сметката. Нова инфраструктура, стадиони, ще има туризъм. Ще си ги избият. Не ги мислим. Още един прецедент за малко да го забравя. Това ще е първото световно първенство в цялата история, което ще се проведе през зимата. Тогава, както се сещате, температурите в Катар ще са най-подходящи за игра. Запишете си, най-ранният матч ще е в 9 часа сутринта БГ време, а най-късният ще започва 9 вечерта. Поне това е програмата за сега. За да може Катар да е домакин на световното, от FIFA са изискали 65 000 хотелски стаи. Не знам дали осъзнавате какво чудо е това, ама очевидно пара има, катарците изпълняват, не е проблем. Специално за това са построили над 100 нови хотела. Наистина не знам какво ще ги правят след световното, дано да имат туристи. Знаехте ли обаче, че през 2017 година страната за малко да загуби домакинството си на световното, защото другите държави от Персийския залив
и обвиниха, че финансира тероризма. Ембарго и наложиха Саудитска Арабия, Египет, Бахрейн и Обединените арабски емирства. Опитаха се да я изолират така. По време на тази криза Саудитска Арабия толкова много искала да се разграничи от Катар, че дори е внесла проект за отцепването на цялата държава от полуостров в остров. Сериозно, изобщо не се базикам, искали се да прокопаят 70 км канал, за да може да не се налага да ги заобикалят и да нямат нищо общо. Кризата, между другото, беше решена едва през 2021 година. Знам, че тези факти са наистина брутални, но ако ви се четат още по-интересни неща, може да седнете някои от книгите ми. Разгледайте ги от линчето в описанието, защото са наистина... Местните хора просто обожават соколите. Макар традиционното животно на Катар да е орикс. Соколите се използват за домашни любимци и за лов. Дори си има специален пазар, откъдето може да си купите такава птица. Катарските авиолинии, между другото, позволяват да возите своя сокол абсолютно безплатно. Преди да намерят нефт в Катар, населението на целия полуостров е било едва 10 000 души, които предимно са се занимавали с риболов и продаване на перли. Точно както в Дубай, между другото, историята се повтаря. Как па и ние няма да намерим едно находище тук, да се поправим малко, да се поизцоца малко. В Катар страшно много обичат надбягванията с камили и се впускат в някой друг нелегален залог. Много често обаче, вместо хора, те са яздени от роботи. Между другото, преди жокеите са били изцяло деца, но тъй като това си е доста опасно, от 2004 година насам е забранено. Кралското семейство на Катар, както и други богаташи оттам, просто обожават Лондон и са сред най-крупните инвеститори в недвижими имоти в британската столица. Някои от най-големите и известни сгради в центъра са изцяло техни. Като цяло катарци наливат страшно много пари в Европа и сега ще ви изброя само част от техните инвестиции. Така, футболният клуб Пари Сен-Жермен, голям дял в Volkswagen Group. Имат и някои цели квартали и сгради в Лондон, като например Canary Wharf. Имат Harrods и като гледам още куп други, свалям го, защото списъкът е много дълъг. Знаехте ли, че в Катар няма извори с вода за пиене? Те горките разполагат само с морска. Тогава откъде взимат вода да се къпят и да се хидратират? Ами, ето от тук. Това, скъпи приятели, са специални дестилационни съоръжения, които дори се виждат от космоса и така те отделят солта от морската вода, за да може цяла Доха да се къпе. Традиционната катарска музика, наречена нама, е силно застрашена от изчезване и правителството отделя доста средства, за да я запази като култура. Катарците също са си направили изкуствени острови в морето. Няма да остават по-назад от Дубай, Техният най-известен такъв обаче се нарича Перлата, в момента е дом на 30 000 жители и цените на имотите там са доста високи. Между другото, миналата година Катар беше обявена за държавата, в която е най-малко вероятно да се случи някое природно бедствие. Шансът за земетресение там е едва 0,1%. Завършваме с факта, че въпреки либерализма си, Катар си остава арабска държава. Там са забранени късите поли, разголеност, по-така разкрепостено държание, както и хомосексуалните двойки. Общо взето се очаква едно доста интересно световно първенство. Ако видеото ви е харесало, знаете си процедурата. Дайте по един палец нагоре в подкрепа или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде долу. Не забравяйте, скъпи приятели, че може да се абонирате бързо, лесно и безплатно за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе. И не забравяйте да плеснете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Съвсем случайно така, ако разполагате с още свободно време, което вместо да го пилеете и искате да научите други интересни неща, няма проблем. Цъкнете бързо на някоя от ето тези двете видеа. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!